Така, какво става, хора? Аз съм Марти, това е Майнкрафт. Днес ще направим ревю на сервера Devictus Gaming, много е готин. Това му е вебсайт. Това му е вебсайта. Извинете, моля ви, смилете ме. И отвънка се чуят коли, съжалявам. Това му е вебсайта. Ще го оставя в информацията, фейсбука и IP-то, така. Това му е спавна. Няма да я пиша да казват хай на YouTube, защото не знам. Така. Това не така. Тук като дойдете има един Dexity бокс, който може да си го отворите. Ключа му трябва ключ, който се намира от честовете. Какво е това? Окей. Честа се този ключ оттам мога да намерите от ето този чест. Чакай. На спална има честове. И може да си ги намерите или с таковата сега. Магма бокс се взима от евента или честа на спам. Така. Да. Две такива са фул каска. Този е за броните, този е за вълпаните, естествено. Да. Сега тук имаш още едно хубаво нещо. Полезни команди. Тук може си M5 Open. Тук може си видите менюто с като примерно мечка. И не знам, що не само да се сложи. Няма значение. Така скинник. Това е нещо хубаво. Хеликоптер може би? Не знам. Ето е мечката. Тук е пазарче. Тук може да си купите пазар и да продадете неща. Но всички са купени. Така, само нещо LARP SMS. На LARP SMS много хубаво нещо, някакво яко има нещо, сега ще ви го кажа. Дъпа шоп. Значи има вече в Майнкрафт има коли и какво ли не, така. Значи, автокъща, тук може да си закупите мотори коли, които може да карате с целия сървър. Дъпа се купува от сайта, важно, моторите, колите, самолетите се прибират с Shift и десен клик. Така, сега, мотора е 100 дъпа. Това е мотора, така. Черна кола е 150. Това е колата няма. Вау. И да, ето ви. Розова кола, черен мотор, всеки. Така. Сега ви покажа спамерите тук, за да може да си купите ранг донатор. Да. Така. Сега да ви покажа и това. Самолетите. С самолетите може да летите. Така, значи самолетите, с които може да летите из света. Прибирайте самолетите си насигурно, така. За да летите с самолета, трябва да сте на F5 и да гледате нагоре. Тоест, така и така някакси вода. Това е много готино. 400 дъпа е той, но нормално. Ранг Титан 450 дъпа. Вау! Окей, добре. Така са ранковете вече, така. Омага. Чай много да ви най-скъп за ранг е този, да. Dark God. Да. Добре научен. Така, LARP Crate. Отвор може да вземете.
Няма волта. Не знам къде се взимат. Така. Vote for keys. Kid start. Така, да. Warp and там PvP event сега. Евента. Всеки ден от 21 има дроп, така отваряте честове и ги взимате айтеми, така. Warp food, warp nether, warp new end. Така, да ви покажа warp new end. Да, тук е новия end портал. Warp пързалка. Не знам какво е това, честно да кажа. Може да си... да, това е за МГС. Така. PvP, шопа... Така. Шопа... И това шопа... Така. Sell items, sell shop. И тук са такива... Не е много голям. Стария евента. Така, показва ви SMS-а. Така, сега евент, всеки ден 20 такова. Sand, Jump, Leaves. Това са евентите тук, старите. Това ще бъде от ревюто. IP в описанието и да, чао!